Здравейте отново. Мащабна акция на антикорупционната комисия, прокуратурата и ГДБОП текат обиски в офиси и жилища на Румен Гайтански Вълка. Тихомир Беззлов от Центъра за изследване на демокрацията е гост в нашото студио. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Поканихме ви в опит да разберем една схема, която е започнала през 2019 година и която, за която сега се заговаря. Защо сега? Кои са главните действащи лица? И в крайна сметка, къде е Румен Гайтански? Значи, популярно вече стана това мнение, че това е войната между двете крила на ДПС. И Румен Гайтански очевидно е от крилото на Ахмед Доган и съответно имаше индикации, че вероятно ще стигне до някакво такова развитие в момента, в който антикорупционната комисия започна да коментира заемите, които Гайтански е дал на почетния председател на ДПС покрай неговия тец. Ако сме съгласни с тази теза, защо от Румен Гайтански почна? Защо с тази схема? Това е единствената ли е? Това, което нали, коментираха хора, които, да кажем, са от лагера на Делян Паевски, че се смята, че това е човека, който с най-големи финансови възможности за подпомагане на ДПС и така, изхождаме от това, че господин Паевски знае достатъчно за така, ДПС и съответно това така се очертаваше, че е неговия избор в през последния месец някъде. А според вас тази активност може ли да е свързана по някакъв начин с предстоящите избори? Еми, с предстоящите избори с все пак какво се случи в ДПС, защото както виждаме, там има една тишина. Нали, очаквахме една бърза смяна на съпредседател Паевски, която не се случва. Очакваме техните конгреси, пленуми да се състоят, но те не се случват все още. Така че очевидно там има много неща, които страничният наблюдател не ги знае и само гадаеме какво точно се случи, но очевидно има има така равностойна сблъсък. Тоест очакването, че Ахмед Доган много бързо ще приключи с феномена Певски, не се сбъдна. Добре, и пак ако се съгласим с това, че така изглежда прочита на случващото се, това как накланя везните сега? Ами, това, което видяхме нали, днеска сутринта, е така една от най-типичните демонстрации с много полиция, доколкото знам, освен на София имате и в Кърджали претърсвания. Напомня на Васил Бошков, на Цветан Василев, на подобни такива операции, да ги наречем. А как ще завърши една такава операция? От това не може да знаем. Както виждате, има различни развития. Има такива, които са се спасили, завърнали, победили. Има такива, които вече не си ги спомняме. А добре, аз пак да попитам, не че знаете, но може да имате някаква идея. Къде е Румен Гайтански? Пак така, имаме само догадки. Това, което разбрахме от гранична полиция, че от регистрациите на гранична полиция, че той се е завърнал в България някъде преди седмица. Но сега се твърди, че не е в страната, заедно между другото с бившия директор на банката. Защо точно те двамата? Ами, основното обвинение, което се появи полупублично, беше, че става дума за този заем от почти 150 милиона, които банката не успя да си събере повече от някъде между 3 и 4 милиона. В крайна сметка се оказа, че е успяла да продаде дължимите вземания. Не говорим дори за лихвите. Това е една долу голяма сума от гледна точка на българските мащаби. И сега не знаем какво има в папките, кое може да се докаже, какви са отговорностите, но очевидно директора на изпълнителния директор на
на банката носи своята отговорност. Така си го обясняваме. Тоест, той е разписвал, разпореждал се на експерти и така нататък. Добре, а кой точно е Румен Гадитански вълка? Доста така известна фигура с много детайли има около нея, но не така най-известното, което широката публика не се сблъсква. Може би, разбира се, случилото се с кредита, проблемите с неговата ловна хижа около язовир Искър, която се оказа, че въпреки многото решения, включително на последна инстанция на съда, не може да се разруши. Имаше последния месец подобни сюжети. Сега, ако се върнем така по-назад, вероятно първото нещо, за което се сещаме, е Софийския буклук, да го наречем така. Това е, са концесиите, които той успява да вземе с две от своите фирми Wolf и Dietz, и се твърди, че името Вълка идва от, една, от точно тази фирма. Края на 90-те години. След това знаеме конфликта с Борисов като кмет 2005-2006. Загубата на концесията и интересното как отново се завърна в бизнеса с чистотата някъде 2018-2019. Чистотата София, между другото, той успява да запази този бизнес с чистотата в няколко български града. Струваме се Стара Загора, Кърджали, Сливен, нещо такова беше. Другата така интересна и бих казал предизвикваща раздразнение в годините тема с Гайтански е капалнята Мария Луиза, която, доколкото си спомням, той придоби някъде веднага след смъртта на един от лидерите на, на ВИС случай. Да, която трябваше да бъде възстановена, но продължава да се руши. Да, която имаше там договорено с общината, че трябва да се възстанови, че трябва на лидер да тъфти. След това се оказа сега, че ни при преговорите иска някакво огромно количество компенсации. Очевидно, тема с, с продължение. Още дълго може да говорим за Румен Гайтански, но, но да видим дали ще има и някакъв резултат в, в следващите дни по, по тази спецакция. Благодаря ви много. Аз благодаря. Така се разделяме. Приятна вечер с BTV.